Здравейте, скъпи приятели! Ето че дойде време за ново клипче от поредицата Как да, в което ще ви представя как да сменим свичовете, или по-скоро как да сменим пружините в свичовете на механична клавиатура, използваща Cherry свичове. Това е, пред вас виждате, механична клавиатура на TT Sports, модел Мека, която стандартно се предлага с черни свичове. Ето сега ще ви покажа, ето мога да видите. Стандартно се предлага с черни свичове, които имат сила на натиск до долу на копчето, т.е. до максимално натиснато положение от 80 грама. И в това клипче ще видите как да смените пружините с такива, които имат максимално усилен натиск 55 грама, което е доста леко. Това е по-леко от червените свичове, които стандартно имат сила на натиск от 60 грама. В общи линии, надявам се да добре да се видят нещата, които ще извърша в това клипче. Ще има доста моменти, в които ще гледате забързано как действам, защото има много разпояване на свичове, което е едно и също за всеки свич. Ще ви покажа няколко по-обстойно и следващите вече ще са на забързан кадър. Това, което е малко проблемно за това видео, е, че точно преди да започна снимките на видеото, изгоря основният ми паялник, който за жалост доста обичах да използвам и ще трябва да се задоволя с старият ми паялник, който не е толкова добър и не харесвам да го използвам. Но да преминем за това, което ще ви е необходимо за една такава модификация. Разбира се, първото, най-основното, ще е една механична клавиатура, която искате да модифицирате. Един паялник, с който да разпоявате свичовете, една помпа за разпояване, с която ще изсмуквате ненужния тинол. В случая отверти, с които ще разглоба самата клавиатура. Естествено тинол, с който да запоим след това свичовете. Пружини, които в нашия случай ще ни бъдат необходими, защото ще подменяме свичовете, ще подменяме пружините, няма да заменяме самите свичове. Тоест, тук модификацията е доста по-сложна, защото изисква отварянето на всеки един свич и сменяте на пружината му. И тук е една така своеобразна гъбичка, в която да си почиствам човката на паялника. И така, да преминем вече към същинската част. Първото, което ще направим, е да махнем всички копчета от клавиатурата. Лека по лека, аз имам... Изпуснахме това, както и да е. Аз имам тук един уред за махане на копчета, който е от този тип с метални... с тел по-скоро, който е много удобен. Има и други типове, които са с сини пластмаски, които обхващат копчето от двете страни и можем да го извадим пак лесно. Който имате, този използвайте. Ако нямате, пак може с подръчни материали да си извадите копчетата. Никога не напъвайте прекалено много, ако някоя копче се вади трудно. Просто не дейте да пресилвате нещата, за да не стане гаф. Само да намеря къде да слагам копчетата. Ето тук в това клипче ще ги складираме, да не ги затрием някъде нещо. Така, ето че останаха само няколко копчета, които да премахнем. И сме готови с този така досаден процес. Последните две. И ето, готови сме. Така изглежда самата клавиатура с всички копчета премахнати, както може да забележите. Да, отделяме копчетата някъде настрана. Сега ще спрем за малко видеото. Ще направим една кратка пауза, за да отидем да почистим малко клавиатурата някъде на външно място. И продължаваме нататък с следващите стъпки. Така, за жалост, опита ни да почистим клавиатурата тук не беше много успешен, но няма проблеми това. След като разглобим всичко, ще я почистим хубаво. Така, да преминем към разглабянето на клавиатурката. Взел съм си две отверчици. Едната е плоска, с която да мога да махна ето тези лепещи се капачици, гумени, които покриват болтовете. Така, махаме ги полека.
защото те ще ни трябват после, ще се използват отново. Така, полеки внимателно, слагам ги отдолу. Упс, извинявам се, телефонът се звъни малко, игнорираме го. Игнорираме го и продължаваме с разглавянето на клавиатурата. Така, последното, само това остана да махнем. Така, сега взимаме другата отверка. Може би няма да ни трябва това и развиваме болтовете, които държат двете части на корпуса заедно. Добре, толкова имаме вече. Така. Бавно и методично, няма нужда да бързаме. Така, махнахме болтовете и сега да преминем към отварянето. И отваряме сега. Да видим каква е точно схемата на отваряне на тази клавиатурка. Така, няма напълно много. Мисля, че тук обаче някъде има още винчите, които държат. Я да видим по тези гумички дали има нещо. Една бърза справка. Не, няма тук повече винчета. Така, явно просто трябва да лека по лека да открехнем. Така. Добре, ще махнем винчетата. Така. Ще ни трябва после пак, за да мога да сглобим. И успяхме ли да загубим тук едно вече? Не, първе. Така, 2, 4, 6, 7. Много добре. Едното виче, а ето го тук е паднало. Така. Отделяме на страна 8-те винчета от клавиатурата. Така. И да видим сега как се разглабя. Ето тук има нещо отстрани, което... Опси, за малко да падне. Нещо, което държи. Казва. Успяхме тук едната част да я отворим и продължаваме нататък. Така. Ай, още малко остана. Айде. Оп, готово, махнахме горната част, за малко да я сложа върху поялника, отделяме я нея отстрани. И сега, виждате, тук има още няколко винчета, още 3 винчета, 4, 5 винчета, които трябва да развием, за да имаме достъп до долната част на клавиатурата. Отделяме ги и тях при другите, за да можем да сглобим после всичко. Така. Тук
тук има някаква лепкава течност, с която е заливана цялата клавиатура. Доста неприятно, но ще го почистим. Надявам се да няма проблеми, някакви щети нанесени по клавиатурата. Ето, след като махнахме тези винчета, просто дигаме цялата платка, да видим как е закачена. О, ето. Кабелът, който минава насам, трябва да го откачим. Съответно, така, разлепяме го това за момента. Тук ще си помогна малко с клещите. С отвертите, извинявам се. Така, откачваме и ето това е вече нашата клавиатурка. Това ще го върнем обратно. Така. Доста е мазна и лепкава, както мога видите, има някакви гадости тук, които ще се наложи да почистим. Но тази част за момента не ни трябва, не я махаме, отделяме отстрани. И това е долната част на клавиатурата, която ще модифицираме. Има някакви гадости тук. Която ще модифицираме заедно. Мога да видите тук как са запоени свичовете. Всяка една точка е някой от свичовете. Ще трябва сега да разпоим всичко. Преди това ще искам малко с едно памуче и с спирт да почистя тази цапаница тук, която е отдолу. Една секунда само да взема необходимите препарати. Моля да ми асистираш малко. Ето къде е. Памук имаш ли? Памук. Ето това е обикновен етилов спирт. Мерси, тук моята асистентка веднага подава необходимите материали. Така, ще го напоиме. Това памуче го напояваме с спиртец. Обилно не се притесняваме. И лека по лека започваме да чистим. Не е най-удачният вариант по принцип този памук, защото както виждате, закача се на съединенията на тези спойки и остава малки парченца, които няма да кой знае какъв проблем по принцип. Не, с този почиста. Няма нужда, мерси. Тук ми предлагат друга алтернатива на този памук. Тук ще поръчка малко с отверката, но много внимателно, без да натискам, за да не прекъсна някоя писта, просто изчегъртвам съвсем леко тези отлагания, които има тук отдолу, за да почистим тези спойки, за да са удобни за работа. Така, тези памучни разкъсвания, които се получават, тук ги махаме, да не ни пречат. Този спирт изсъхва доста бързо по принцип. Може да се работи бързо след като сме го използвали за почистване. Добро средство е, като цяло маха доста различни такива зацапвания и е безопасен за електрониката. Така че не трябва да се притеснявате, че ще повредите с него нещо. Така, лека по лека действаме, махаме. Махаме каквото можем. И в общи линии така ще... Така, нека спрем вече с това почистване. Изхвърляме това памуче, вече не ни е необходимо. Махаме този спирт на страна. Ще изчакаме малко да позасъхне. Все пак преди да започнем да разпояваме вече тези свичове. За разпояването какво ще ни бъде необходимо? Една помпичка за разпояване и поялника, разбира се. Ще започнем тук отдолу. Трябва да внимаваме, защото има тук мисла, да, има диоди на всеки един свич. Това е стандартно по принцип за
различните клавиатури на Cherry. Тук е доста омазано това сега. Забелязвам, доста лепкава гняз. Ще махнем нея допълнително с още малко памуча. Чак ми се залепи това за пръста. Така, внимателно пак напояваме това памуча тук. С малко спиртец. И ще го зачистим. Зачистим тук контролера на клавиатурата. Доколкото ни е възможно. И тук нещо лепне. Доста лошо е полята с някаква субстанция тази клавиатура. Доста неприятно. Пазете механичните си клавиатури от подобен тип разливания. Защото могат много сериозно да ги повредят. Почти непоправимо. За жалост, тук предполагам, надявам се, че сме извадили късмет и всичко е наред. Аз съм тествал клавиатурата, преди това работеше съвсем наред. Така че тук е изваден късмет в случая. Така, позачистихме това малко. Мога да започваме вече. Няма да започнем тук от най-пресно изчистената зона. Започнем от някое друго място. Така. Я видим тук тази спойка тук е доста зацапана. Малко да позачистим нея. Извинявам се тук за прекъсването малко в клипчето, но имахме проблеми с записващото устройство. През това време аз без да се усета разпоих тук два свича, но няма значение, има достатъчно други свичове, които те първо предстои да се разпояват, ще мога да ви покажа процеса и да право да скачаме. Ето, този свич ще разпоим сега. Както мога да видите, има тук една черна точица, една пъпка издадена, която е помощното закрепване на самия свич и над нея са двете крачета на свича, които съответно дават контакт при натискането на копчето. Това е процедурата, това е помпичката за разпояване, която използваме, съответно зареждаме. Като натиснем копчето, се дига тук вътре това бутало нагоре и засмуква разтопеният тинол, който съответно разпояваме с поялника. Ето така нагряваме. Тук има малко проблеми, защото е зацапано, но ето сега се разтопи. Допираме тук, натискаме и готово. Махнете излишният тинол. И вече тази точка е разпоена и така продължаваме нататък. Ето нагряваме тук с поялниката тази точка на запояване. Докато се разтопи, тинолът малко трудно тръгва. Готово е вече, оп, и готово, разпоено е. Остана малко излишно тук, махаме го. И така продължаваме нататък. Всичките свичове един по един трябва да бъдат разпоени по този начин и след това запоени. Като това е доста лесен процес, смея да твърда. Всеки начинаещ би се справил с него абсолютно адекватно, без кой знае какви затруднения. Така че ако имате някакви притеснения, не дейте, просто опитайте. Сигурен съм, че след първите няколко свича ще овладеете техниката, ще видите колко е всъщност лесно. И с кеф ще си разпоявате и запоявате различни неща, не само такива свичове. Така малко трудно, зацепва в първия момент, защото да, развали ми се помпичката малко. Така става тези китайски артикули. Тук не съм много сигурен дали се разпои адекватно. Да, мърда свободно кръчето, така че няма проблеми, разпоено е. И продължаваме нататък, се надявам да издържи тази помпичка до края. Оп, този се разпои доста лесно. Така, засмукахме го.
но и при него има малко остатъчен, ти нож трябва да смукне втори път. Така, готово. Доста е мощна тази помпа. Доста ми харесва как работи тя. Готово. Вижте колко лесно и бързо става цялото това разпояване. Нагряваме малко да се разпои, да се нагрее този тино, да стане течен и изсмукваме. Тук не се нагрява обаче достатъчно. Заради тази мръсотия, тези бокуци, които има на събрани, тук ще трябва да добавим малко тино наново, за да направим тази разпойка в случая. Така, това е процеса и на запояване. Всъщност абсолютно по същия начин става самата процедура. Сега ще нагреем отново това, което сложихме. И го разпояваме. Готово. В общи линии това е цялата философия на разпояването на свичовете. Аз продължавам да действам. А за вас клипчето ще продължи направо, като всички свичове са разпоени. Ето вече всички свичове са разпоени. Час и половина горе-долу по-късно. Няколко изгаряния. И доста мъки, ако трябва да бъда откровен. Имаше няколко, така, доста бих казал дори, изкривени крачета на свичовете, които бяха допрени доста плътно до печатната платка. И изпитвах сериозни затруднения при тяхното разпояване от самата нея. Но ето че се справих с тази нелека задача. И сега е време лека по лека един по един да извадим тези свичове от техните места. Както виждате, тук вече има няколко свича, които аз извадих чисто като една проба да видя дали всичко е наред. За да извадим свичовете, ще ни трябва една права отверчица, с която натискаме от едната страна на свича. Има, не знам доколко успявате да видите, има едни точици, които задържат свича към този плейт, към тази подкрепяща плоча. От двете страни, отгоре и отдолу, има по едно такова нещо. Лека по лека натискате ги, ето, тук може да ги видите. Натискате ги лека по лека, не прекалено силно, за да не ги щупите. И дърпате нагоре. И свичовете излизат доста лесно и елементарно, както може сами да видите. Оп, готово. И в общи линии продължаваме след малко. Аз ще вада през това време свичовете. Така, както може да видите, вече всичките свичове са премахнати. Останаха само стабилизаторите на по-големите копчета. Ето тук се помещават почти всички свичове. Тук съм в страни съм отделил малко, които са по-специални и няма значение. Важното е, че всичко е премахнато. Сега махаме този плейт. Деляме го. И ето това е печатната платка от вътрешната страна, на която, както може да видите, това са диоди. Тези елементи тук, които са необходими за правилната работа на черри свичовете. Самата платка изглежда окей като цяло. Има малко места, които трябва да бъдат почистени заради това заливане, за което споменах няколко пъти вече. Но нищо фрапантно като цяло. Така че след едно почистване платката ще си бъде съвсем наред. Надявам се. Мога погледна само този дио тук. Изглежда наред, както и да отделяме платката, за сега няма да ни е необходима. Ето го и плейта, който трябва да почистим. Може и с спиртец, може и с мокра кърпичка, защото та лепкава субстанция, която се е отложила по него, трябва да бъде премахната. Ето го и долната страна, как изглеждат стабилизаторите. Мога видите как се повдигат, като се натиснат. Тук е, всеки от тях има такава метална P-образна телчица, която ги поддържа. И това е в общи линии
какво представлява този плейт. Свичовете се в него. Ето така. Съответно и той ги поддържа ги. Прави ги по-стабилни един вид. Така, отделяме го за сега и него. Искам само да ви покажа какво ми предстои да направя на мен лично. Да, нека вземем този Switch. Ето това е един Cherry Black Switch. Ето това са едни инструменти, с чиято помощ ще отворя всичките тези Switch-ове. Един по един. Ще ви покажа само този Switch. Ето, пъхът си тук отстрани. Тези ръчно направени инструменти. И с тях на помощ отваряме свича, повдигаме, натискаме. Повдигат се тези двете, от всяка страна има по две такива пънчета, които държат свича затворен. Ако сте гледали предното ми видео, там може да видите как да направим плейта, така че да позволи отварянето на свичове. И малко кофти, така да показвам, както и да е, ще задържа. Ето, отваряме първият свич. Това представлява свича, има този слайдер, така наречен, който е черен в случая, заради това, че свичовете са такъв тип. Черен слайдер, горната част на свича. Пружината на свича, която трябва да се бъде заменена с една от тези пружини. 55 грамовите, това е 80 грамова пружина от черен свич. И долната част на свича, която съдържа в себе си механичните пружини, които се допират една до друга, за да дадат контакт. Ето и тук тази си част. И в общи линии това, което трябва да направим сега, е да вземем една от тези пружини. Така, отворим клипчето. Да изсипем няколко пружини, взимаме една, те са малко слепени една за друга. Няма проблем, отделяме ги, взимаме една от тях. Поставяме я на мястото и слагаме слайдера. И затваряме свича, като трябва да спазим ориентацията. Както мога да видим, в долната си част свича има дупка. Не знам дали мога да видите, която е за светодиод. Докато в горната си част той е малко по-уширен, за да може системата от пружини да се побере. Така, поставяме пружината и затваряме свича. Отделяме го и продължаваме с следващия. Процедурата е абсолютно идентична. Взимаме го, отваряме свича. Оп, се затвори от другата страна. Взимаме го, отваряме го. Да отделим само тази пружина. Взимаме една от 55 грамовите пружини. Тази нека дойде тук от другата. Поставяме я. Поставяме отново слайдера. И затваряме свича. И така, вече имаме два свича, които от Cherry MX Black се превърнаха в модифицирани MX Black свичове с 55 грамова пружина, които са дори по-леки, както споменах, от Cherry MX Red, червената версия на тези свичове, които са абсолютно идентични, защото техният слайдер, въпреки различния си цвят, е абсолютно еднакъв. Те са линеарни, но това е друга тема. И така, аз продължавам с модифицирането на всичките останали почти 100 свича. За вас това ще отнеме само няколко секунди, така че продължавайте да гледате, аз продължавам да работя. И ето че около час и половина, може би малко повече по-късно, всичките свичове вече са с сменени пружини. Ето тук мога да видите старите пружини и тук останалите от новите, около 3-4 пружинки останаха от новите. Сега, това, което следва,
Вече изчистих тук и този плейт, както мога да видите, надявам се. Сега следва да върнем обратно всички свичове по местата им, след което да ги запоим наново. Така подреждам тук плейта спрямо печатната платка на клавиатурата. И започвам лека по лека да подреждам свичовете обратно. Един, два и така. И така нататък, и така нататък. Всеки един свич трябва да си отиде на мястото. Някъде може и да се наложи да... Може и да се наложи да повдигнете по този начин двете плейта и печатната платка, за да мога да наместите свича както трябва да бъде. Не дейте да напъвате прекалено много, да не изкривите някоя краче или нещо от този род. Вижте, ако има някакво запъване, просто проверете къде е проблема. В общи линии супер елементарен процес. Аз продължавам да действам. Се видим след малко. Така, ето 10-15 минути горе-долу по-късно. Вече сме готови с поставянето на всички свичове. Както мога да забележите, на трите свича, които имат светодиоди, на тях съм залепил по едно малко парченце тиксо, за да може като се обърне наобратно платката да запояваме, те да не изпаднат и да ми е по-лесно да ги запоя на местата им. В общи линии това, което следва сега, е да запоим вече готовите свичове и да сгубим клавиатурата, след което следват едни бързи тестове дали всичко е наред. И сме готови да започнем направо с запояването. Хващаме и обръщаме платката внимателно, защото не е закрепена достатъчно добре в момента към свичовете. Те просто са пъхнати по местата им. И сега това, което следва, е да запоим всичко. Като аз ще започна от тези свичове с светодиодите на тях, за да съм сигурен, че светодиодите са по местата им и няма да се разместят. Имам загрявали вече пояника, би трябвало да е окей вече. Така, това, което правим по принцип, е допираме човката на пояника на крачето на елемента, което искаме да запояваме, не на самата платка, а на крачето, и подаваме тинол към отсрещната страна. Т.е. ако подпрем, да си представим, че това е крачето, като подпрем пояника от тази страна, от другата подаваме тинола, не върху самата човка на пояника, а върху крачето на елемента, който запояваме. По принцип това е техниката на запояване. Така, само да погледна, изглежда добре. Ето го и тук другия светодиод. Съжалявам за малкото прекъсване, но поради странна причина апарата спря да записва. Аз не разбрах, продължих си говоря както иде. Приключих с запояването на тези няколко светодиода, дори успях да запоя няколко свича преди да се усетя. Но сега ви показвам процеса от начало на вас. Тоест това, което правим сега. Допираме тук до свича, до крачето на свича поялника и подаваме. Упс, трепна ми ръката. Допираме и подаваме тинол. И готово. Това е в общи линии. Допираме, подаваме. Доста бързо, доста елементарно. Тук ще трябва още малко. Не дейте да подавате прекалено много, прекалено голямо количество тинол, не е необходимо. Целта е да се получи една малка пъпчица и да се обхване добре този солдер пад, така наречен, това кръгчето, което е около кръчето на свича, за да има добър контакт. Да погледам, добре. Доста бързо и доста лесно става, доста приятен процес е запояването като цяло. Сигурен съм, че дори начинащите биха се справили с него. Не е нищо особено. Ще добавя малко и да...
Това е защото имаше принцип, ние го махнахме при разпояването, така. И това е в общи линии, както виждате, доста бързо става елементарна работата. Особено ако имате един хубав поялник, много, много приятен и лесен процес е запояването. Аз продължавам, за вас се видим след малко, като вече всичко е готово. И ето че най-накрая сме готови с запояването. Всичко е както трябва да бъде. Вече направих електрически тестове на клавиатурата. Нещата изглеждат съвсем наред. Така че мога да преминем към сглобяването вече на самата клавиатура, за което ще ни бъде необходимо като за начало долната част на корпуса. Ето тези кабели малкото пречат, така махаме от това. Вкарваме този конектор тук на неговото място. Така, готово, слагаме тази лепенка тук, ограничителна, която е за да предотвратява електрически контакт между долната част на свичовете и различните елементи. Така, сега какво следва? Винчетата следват. Взимаме едно плъно, къде отверче сета. Оп. Оп, изпуснахме едното винче. А, ето го. Така. Взимаме винчетата и едно плъно започваме да ги монтираме на техните места. Ще започнем от това по средата. Без някаква реална причина, просто така решихме. Сега следва това тук в края. И така, едно по едно монтираме всичките. Не е някаква философия. Да, само да не ги изпускаме. Което ми се случва доста често, за жалост. Така. И последното остана, с което ще фиксираме поддържащата плоча, този така наречен плейт, към долната част на корпуса. Готово. Малко справка само да видим. Не. Не мърда, всичко е наред. И взимаме горната част и я поставим на мястото ѝ. С тези две штракащи тук скобички. Да оцелим мястото на другата. Айде, штрак се. Така, не мога да штракнем тази. Преди не мога да извадим, сега не мога да штракнем. В общи линии купона е на макс. Айде, върчат. Не, абсолютно отказва да влезе. Не знаем защо. Оп, готово. Така. Отсякъде. Да. Отсякъде вече е заштракната. Обръщаме я и монтираме винчетата, които в началото на видеото развихме, за да я затворим вече напълно. От това се залепи за пръста ми. Така, започваме сега да ги завиваме. Няма нужда да затягаме прекалено силно. Хъп-цук.
И сега остава да върнем само тези гумени лепенки по местата им, с които да затворим тези винтове тук, които сега поставихме. Така. Крайните седят малко по-високо от, от останалите, защото те на тях се държи клавиатурата да не се плъзга. И готово, клавиатурата е затворена. Тук кабелчето излезе от зона от канала си. Това е в общи линии. Както казах, клавиатурата вече съм изтествал предварително, за да знам, че всичко е наред с нея. Сега остава само да поставим копчетата, които, ако помните в началото на видеото, ще складирахме в тази турба. Но това е сравнително лесна процедура. Предполагам, че всеки от вас знае как да върне копчето на мястото му след като го е извадил. Така че това ще е за това клипче. Мерси за вниманието. Надявам се да ви е било полезно, да сте научили нови неща от него, които по един или друг начин ще мога да оползотворите някой ден. Ще се радвам да оставите коментар, ако имате някакъв въпрос, някаква препоръка или мнение. Също така ще се радвам, ако споделите и харесате това видео и се абонирате към моя канал, където съвсем скоро мога да очаквате още подобни видеа на такава тематика, свързани с клавиатурки. Имам една клавиатура, която модифицирам из основи и се надявам да ви бъде доста интересно да видите крайният завършен продукт, защото ще има какво да се види определено. Така че отново мерси за вниманието и до скоро виждане!